Казвам се Мартин Нонов от професионалната гимназия по индустриални технологии, мениджмънт и туризъм, град Панагюрище, от 10 клас, специалност минна електромеханика. В момента провеждаме производствена практика в електрическата лаборатория на училището. Сега ще ви покажа свързване на едно реле с превключващ контакт. Началото на захранването свързваме към първия край на контакта. Първия край на контакта отиваме към началото на бутон пуск. От втория край на бутон пуск отиваме към първия край на бобината. От втория край на бобината отиваме към втория край на лампа номер 1. Краят на лампа номер 1 свързваме към вторият край на лампа номер 3. Оттам отиваме обратно към захранването, а след това свързваме вторият край на контакта към началото на лампа номер 1. А лампа номер 3 свързваме с втория край на контакта. Пускаме захранването, при което светва червената лампа. При натискане на бутон пуск светва зелената лампа. Изключваме захранването и да свържем звънец бъзър, трябва да свържем паралелно на зелената лампа. Това беше една част от практическата дейност на производствената практика. Благодаря за вниманието.